Здравейте, аз съм доктор инженер Теодор Тодоров, управител на фирма Реновирай. Днес ще разгледаме една двуетажна къща. В момента се намираме в сутерена, отгоре има още два жилищни етажа над нас. Като къщата е с малко по-сериозен и малко по-сложен казус за решаване. Преди нас са идвали колеги да анализират ситуацията и причината за напукванията в жилищните етажи, като тяхното предположение е било, че имаме движение на фундаментите. Това обаче, което ние установихме с малко по-обстоен преглед на сградата, е, че преди това имаше натрупани тук вещи на собствениците. Зад тях се оказа, че зидарията частично е силно деградирала вследствие от дългогодишни намокрения, замръзвания, размръзвания. И както тук може да се види, стената е композитна. Имаме външен слой, който е от бетон, но не стига догоре до плочата, и вътрешен слой, който е от тухла четворка. Всъщност, вътрешният слой на ниво под е силно отслабен, което в последствие увеличава ефективната дължина на гредата. Ако тя е била около 3,60, в момента ефективната дължина на гредата е около 4 метра. Понеже тя, стоманобетонната греда, говорим, която се намира в тази зона, понеже тя е била недостатъчно армирана, това увеличаване от 40 см на дължината й е довело до силно провисване. Като тук имаме още един много силно утежняващ фактор, който се оказва и така опасен за сградата. Тя е била буквално в предаварийно състояние, че горните два етажа, които са над нас, не съответстват вертикално стените им с стените в гаража. Тоест, това тук е гаражната стена, само че горните два етажа де-факто лежат в ето тази зона на около 80 см от стената на гаража. Това значи, че имаме много силно натоварване на гредата, която в момента вие не може да я видите, но отзада има една стоманобетонна греда. Тя е силно натоварена, слабо, грешно армирана и тя започва да се деформира значително. Въпреки подробния анализ на дефектите на сградата, за всеки случай тук сме се застраховали и сме направили частично геоложко проучване, което със сигурност ни увери, че проблемите на сградата са свързани само с носещата и конструкция и нямаме утежняващи геоложки фактори. Като след този задълбочен анализ сме предприели няколко типа решения на различните зони на сградата. Като ще започнем от така може би лесната зона. Тук стените в височина са разположени една на друга. Това, което направихме, за да подсилиме сериозно деградиралия зид, е в надстърчащия от стената фундамент сме анкерирали арматурни железа и сме бетонирали един нисък борд. Класическо решение, нищо сложно. Като върху този борд сме вдигнали, както се вижда, една зидана стена с обикновени бетонени тухли. Това, което сме направили, за да подобриме малко зида, който е зад тази стена, е на места изкуствено сме го разрушили и сме наляли един изключително течлив и лепилен разтвор между новия зид и стария зид, така че той да навлезе в старите тухли, да имаме добра спойка и да заздрави задния зид. Като тук изчакваме около 2 седмици, той да набере якост новия зид, да си реализира съсъхванията и свиванията и ще запълним отгоре между плочата, гредата и новия зид с набъбващ разтвор. Това сме убедени, че за тази зона ще е достатъчно добро решение за сигурността на сградата. Тук в тази зона, вече която е с по-сериозното натоварване, имаме един малко по-комплексен подход на решение на проблемите. Проверили сме дълбочината на фундаментите,
Видяли сме, че те стъпват на около 50-60 см надолу, почвата е изключително здрава, нямаме напукване на самите фундаменти. Така с голяма сигурност можем да предположим, че след като те вече са понасяли в миналото около 50 години товарите, ще могат отново да продължат да си изпълняват функцията надежно. В тях сме анкерирали фусови железа. Както се вижда, качили сме армировка за колони. Ще се допълни, разбира се, с обвързване на новите колони между тях и съществуващия бетон на гърба на тази стена. И отгоре сме дублирали слабата стоманобетонна града с две нови гради, които са изчислени да поемат товара с доста сериозен запас. Като това, което също сме направили, както се вижда, е едно много сериозно временно укрепване на самата конструкция, защото, както споменах, тя беше в предаварийно състояние. Изчислили сме ориентировъчно колко е товара отгоре и такава бройка телескопични подпори сме сложили, като част от подпорите са в краищата на новите стоманобетонни гради, с което те предварително ги натоварват нагоре. Това, което искаме да избегнем е при премахването на временното укрепване, да имаме допълнително подвисване на градата, което да се изрази в напукване на мазилки на сградата. За сега това, което сме успели да постигнем е, въпреки сериозното подпиране на плочата, не са се отворили никакви допълнителни пукнатини в обратната посока, защото това също е един момент, който трябва да се отчете при сериозно преподпиране от долната страна. Ако ние прекалиме с този ефект на преподпиране, може леко да надигнем конструкцията, която не е чак толкова тежка, и да се образуват пукнатини с обратната посока. И това, разбира се, не би било притеснително от гледна точка инженерна, но би било неприятно за клиентите като ефект. Дъното на помещението зад мен, сградата не показваше никакви дефекти. Въпреки това забелязахме, че тези, които са строили сградата, са събравили да сложат две колони в едни от най-силно натоварените зони на сградата. Елементарно решение беше да изкъртиме въпросните зони, гофриране, армировка и бетон, като отново сме оставили малко разстояние между новите колони и плочата, докато набере бетона якост и реализира своите съсъхвания, и тези зони в последствие са напълнени с набъбващ разтвор, ремонтен. Целта на този разтвор е да вкара в работа стоманобетонните колони веднага след набирането на якост на въпросните разтвори, без да се чака допълнително деформиране на околните зидове и чак тогава товара да се прехвърля върху стоманобетонните колони. За щастие, земната основа тук е изключително стабилна в тази зона, затова и по-плитко изкопано мазето не са могли да го изкопаят, което ни дава увереност да концентрираме товари с нови стоманобетонни колони във въпросните ъгли.